Хора, Стралица прави сериал и той се казва Убийца. Да, не знам дали има такъв сериал, не съм гледала. Малко ми чуден, но сега почваме първата част, казва се Убийца и ще има 10 части. Бай! За сега. Почваме! Ах, колко хубав ден, само дето няма кой да убия. О, здрасти, сестра Милуна. Здрасти, бе. Ти пък трябва да кажи мама вчера за мен да купи. Не, вярно, за мен не, вярно, мама, на мен ми го купи Иван. Я ми просто снакса. Това е моя. Тук го сипя на земята и ти няма да го получиш. По-голяма съм за 6 месеца. Моя! И си доведена сестра ми. Ти си доведена. Ти си от друг баща. Ти си от друг баща. Не знам, мама как обича повече мен. Не вярвам. Мамо, добре, дръж си снакса. Обаче вечерта идва! Добре, вече чистих сестра ми. Сега само остана братовчетка ми. Хайде да я намерим. Хайде! Окей, ето се ме. Здрасти, братовчетки. Здрасти. Днес бях на училище. Дай ми снакса, не го купи за мама. За мен? И втора! Дай ми снакса! Няма да ти го дам. Ще идва. Успях да ги очисти и двете. И взех снакса. Ей! Айде сега да ги видим какво правят двете умрели. Добре, да успяхме. Хайде сега ще ви покажа и другата. В тази братовчетка ми много тъпа се оказа. Още трупа стои. Добре. Сега къде да слагам труповете? Трябва да ги взема да някакъв. Още да хранят. Да. Среди бяха. Един. Яко били. Окей. О, сетих се. Горичката до нас. Едвам го довлачих този труп тука. Хайде време за другия. Едвам го домъкнах този труп. Така, трябва да намерим с какво да копаем. Той чадър. Малко щупана май става. Колко? Тя едната беше висока 1,60, другата 1,70. Хайде да копаем. Понимай, фрау. Едва го изкопах това. Хайде да влача трупа. Остана само да вкарам в гроба. Другата там отстрани не е после. Вече заравям труповете. Други път ще се виждам с гаджето. Хайде да видим кога ще ги открият.